Здравейте отново с порция въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Мануел Мануелян и Константин Кузманов приблизително изпращат един и същи въпрос. Мануел пише: доколко са свободни правилата в аеродинамиката за 2022 година? Може ли да очакваме ефекта Браун при някои от автомобилите, като Астън Мартин, например, които да измислят някакво страшно решение и да успеят с него? Приблизително същия въпрос задава и Константин Кузманов. Дали можем да видим нещо подобно на Браун и Дженсън Бътън от по-слабите отбори, Хаас, Уилямс, Алфа Ромео? Разбира се, че е възможно някой от отборите да намери, как да кажа, някакви сиви зони в правилата, да ги използва по оптимален начин и да получи някакво предимство. Но не съм убеден, че ще се повтори картината от 2009 година. Значи тогава използването на двойния дифузиор от Браун, от екипа на Браун, Дженсън Бътън и Рубенс Барикело, беше в някаква степен позволено от ФИА и от тогавашния президент Макс Мозли, защото беше част от голямата битка с отборите, свързани с автомобилните производители. Спомняте си тогава онова напрежение, онази битка голяма, която те водеха, използването на КЕРС от едните, другите по-малките отбори не работиха с тази система. И в крайна сметка, тогава, когато Рос Браун беше прочел правилата и когато те бяха формулирани още в предходните сезони, той беше обърнал внимание, че там се оставя една празнина и че двойният дифузиор, всъщност, който даваше огромното предимство на Браун, е допустим, което според него не би трябвало да се случва. В крайна сметка, ФИА го позволи като решение. Окей, да, те не го бяха формулирали предварително в правилата, но можеха да го забранят. Те обаче не го направиха, именно за да дадат шанс на Уилямс, на Браун, на далеч по-малки отбори, спрямо големите Макларен, Мерцедес, спрямо Ферари, спрямо останалите, които тогава водеха една различна борба за контрол в спорта, за средства, които да се получават от производителите и на двигатели във формулата. И малко политически, в крайна сметка, тази система, това правило остана в регламента. Естествено, Рос Браун с разработката, която беше направил още предходната година, с парите на Хонда, с ресурсите на Хонда, успя да конструира един чудесен автомобил. Мерцедес им дадоха двигатели, за което може би после съжаляваха, но в една или в друга степен си мисля, че подобна картина трудно ще видим сега. Най-малкото, защото няма тази разлика в отношението на управлението на спорта към отборите, няма го този вътрешен антагонизъм между тях, между малки и големи. И ако има някаква такава зона, която някой ще успее по-хитро, по-умно да използва другите, тя вероятно бързо ще бъде запълнена с някакви директиви технически, с нещо, което скоро може би ще се появи, ако изобщо се стигне до нещо подобно. Аз мисля, че голяма част от вас, хората, които се интересувате от Формула 1, са видели това, което примерно каза Джеймс Алисън, за това, че някои от отборите пък може изобщо да не се справи с новите правила, да тръгне в съвсем погрешна посока, да има много по-голяма разлика в представянето на отборите от това, което гледахме през 2021 година. Тъй че, честно казано, аз не вярвам, че някой може да намери, нали, така наречения златен куршум, с който да победи останалите. По-скоро някой може да се справи по-добре в началната фаза сега на въвеждането на новите правила с тяхното използване пряко в състезанията, с по-добре настроен автомобил да работи по-добре с гумите. Някакви подобни предимства би могъл да получи, но наистина не мисля, че някой може до такава степен да измисли нещо, което да бъде много по-добро от това, което ще направят другите. Но, пак казвам, не е изключено. Сега винаги всички свързват подобни очаквания с това, което може да измисли Ньюи. Вероятно, да речем, Ньюи отново ще предпрочете правилата, след като аеродинамиката така се променя. Може би той
ще успее нещо да даде като решение. Но дали то ще бъде пък чак толкова с по-добро от това, което останалите ще измислят? Много въпроси, те са много интересни, но нали, завършвайки отговор, наистина си мисля, че чак такава разлика между един или два отбора и останалите, каквото имаше през 2009 година, сега няма как да очакваме. Просто мисля си, че и с ограничението на времето, с ограничението на бюджетите, с всичко това, което ФИА налага в последните години като контрол на самата работа, постоянните запитвания, това може ли, не може, това може ли, не може, това може ли, може. Нали? Всички тия неща ще доведат до едно малко по-сериозно приближаване на колите една от друга. Това е и голямата цел на промяната на правилата. И по-скоро в такава посока може би ще се случат нещата, но в крайна сметка да видим. Аз не съм сигурен, че и това ще се получи точно по начина, по който беше замислено като промяна в спорта, но да видим. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.